Как е възможно едно и също лекарство да се купува на цени между 30 до 300 евро? Ако една болница плаща повече, къде отиват парите от разликата? Миналата година от ПП 5 пъти внесоха предложения частните болници да провеждат обществени поръчки за най-добра цена на лекарства и консумативи. Всеки път те бяха блокирани с процедурни хватки, с гласуване против или с чупене на кворума. Нито веднъж не бяха събрани 121 гласа за. Сигурно се питате защо. Помислете пак. Кои са онези гласували против? И защо? Частните болници харчат наши пари без да спазват правилата за обществени поръчки. После от Европа ни глобяват, а ние плащаме двойно.